Здравейте, приятели на Футбол Сторикаст, от мен Илия Иванов. Добре дошли в нашето голямо футболно семейство. За тези, които не знаят, това е канал, в който обикаляме стадионите у нас. А нашата обиколка става все по-голяма. Пред нас обаче има още много стадиони, които да посетим. И ако се сещате за такива, то напишете ги отдолу. Днес ще посетим Дряново. Един стадион, който наистина ще ви впечатли. И въпреки, че сега тимът на Локомотив Дряново е в трета лига, то в миналото може да се похвали с паметни мачове, както и с футболисти, стигнали до националният отбор. В този канал ще научите, че футбол е имало и има не само в София, Пловдив и Варна, но също така и в по-малките населени места. Бих искал да ви помоля да се абонирате за канала в YouTube с камбанка. Така помагате на нашата общност да стане още по-голяма. А с палец нагоре ми показвате, че оценявате това, което правя. Сега да не губим повече време и да отиваме към Дряново. Помните ли епизода за уникалния селски стадион в Царева Ливада? Стадион, на който напълно спокойно може да отиде цялото население на селото. В близост до този кокетен стадион има още един много хубав, на който в момента домакинства тимът на Локомотив Дряново. Точно така. Днес ще се насочим към подножието на Стара планина, за да посетим това живописно място, което също така може да се похвали с футболна история. Тя започва още от далечната 1936 година, в която е основан футболният клуб ЖСК. Тимът тогава се подвизава в трета лига, а също така и записва няколко сезона във втора лига. Вече обиколихме стадионите на няколко клуба с името Локомотив. В миналото голяма част от тях са били в отлично финансово положение заради Министерството на железниците. Не случайно тези клубове участвали в отделен железничарски шампионат, в който тимовете отпадали след директна елиминация. А Локомотив Дряново може да се похвали с това, че през 1958 печели този шампионат. Естествено, клубът има възходи и спадове. За възход може да се смятат годините между 1971 и 1973, когато тимът се подвизава във втора лига. През 1958 Локомотив даже достига до второто място в северната Б група. За съжаление и тук липсата на финанси действа пагубно на футболният клуб, който през 2005 година е изваден от трета лига. Две години по-късно той отново достига до третият ни ешелон. А освен всичко това, клубът е дал доста на футбола ни на национално ниво. Чували ли сте за Пламен Николов? Но не Пламен Николов, който беше в Литекс и Ботев Пловдив, а бившият национал, който също така е носил екипите на Локомотив София, Левски София и Септември София. Това може би е и най-знаковият футболист, излязъл от школата на Локомотив. Към него можем да добавим още доста имена, сред които Николай Дончев и Свилен Василев. От тук минава и бившият шеф на Локомотив София и Левски, Иво Тонев, докато той е бил активен футболист. Нека не забравяме и Станислав Генчев, който започва своите първи стъпки именно тук. А ето го и с екипа на Локомотив Дряново. Този стадион тук, който напомня много на стадиона на Марица Пловдив, заради минаващите влакове до него, беше обновен през 2014 година. Това се случи заедно с обновяването на стадиона в Царева Ливада, който ви съветвам да видите в видеото, което ще ви се появи в горния десен ъгъл. Тогава бяха отпуснати малко под 6 милиона лева по европейски проект, като освен за стадиона в Царева Ливада, те бяха още за 3 терена за футбол, волейбол и баскетбол, както и за обновяване на стадиона в Дряново. Стадионът тук не е изцяло футболен, а мултифункционален. Очаква се този стадион да се снабди с осветление, след като общината кандидатства за поставянето му в началото на тази година, а цената му ще бъде около 1 милион лева. За съжаление, към момента на създаване на този епизод, Локомотив Дряново заема последната 16-та позиция в Северозападната трета лига. Да пожелаем на тима по-успешни мигове, както и един ден да се завърне във втора лига. Ей, приятели, това беше днешният епизод на Футбол Сторикаст. Надявам се, че ви е харесал. Ако е така, дайте един палец нагоре.
Абонирайте се, ако все още нямате абонамент. Така си гарантирате, че няма да изпуснете нито едно ново видео, а също така влизате в нашето голямо семейство. Ще се видим отново следващата седмица.